равносметката. Въпреки че няма отбелязване на попадения, не можем да кажем, че срещата не беше интересна. Двата отбора създаваха положения. Имаха ситуации. Тези на Спартак Плевен на три пъти имаха добри възможности, но спасяване на вратаря на Етър Велико Търново Румен Русев доведе нещата до това, че няма гол в неговата врата.